смела гражданска постъпка в Пловдив. Младо момче беше нападнато с нож от 32-годишен мъж. Минути по-късно нападателят беше открит и задържан от треньора и съотборниците на нападнатото момче. Как се стига до граждански арест, включваме от Пловдив репортера ни Леда Виданова. Леда, здравей! Здравейте от Пловдив. Ето тук зад мен на закусвалнята отсреща е забелязан минути по-късно въпросният извършител, който е на 32 години и всъщност напада 15-годишно момче с нож и в последствие го ограбва. На тази улица гражданският арест се случва, заловенът неговият треньор и е повален на земята, докато не пристига екип на полиция. Как се стигна всъщност до това да бъде нападнато 15-годишно момче? Казвам добро утро на Петър Тинтиков. Какво се случи? Ами, седях си на спирката, докато слушах музика и човека дойде и каза, че ако не му дам пари, ще извади ножа. И аз му дадах парите. Каква сума пари имаше в теб? 80 лева. Той случаят е заплашил с нож? Да. След това какво се случва? Ти набираш по телефона твоя треньор. Да, и той дойде веднага. С нас също така е и човекът, който е заловил и е направил тази доблестна постъпка, Димитър Желязков, треньор на Петър Тинтиков. Получавате обаждане от вашият ученик. Какво ви каза? Как всъщност установихте кой е извършителя и го намерихте? Петър ми се обади и на момента тръгнахме четиримата, където сме тук. Беше много притеснен, трепереше му гласа. Веднага отидахме на място, където се извърши обера. Качихме го в колата, разпитахме го набързо какво се е случило. Обясни ни, описа престъпника, дадох му пари да мога да се прибере и му казах да ми се обади в момента, в който се е прибрал. Тръгнахме по автобусната линия на автобуса, който се е качил. Той ни каза в кой автобус се е качил. И с известна доза късмет, то доста голям, видяхме заподозрения тук на булеварда. Спряхме колата отстрани. И веднага слезнахме, заоградихме го близо до закуските, купуваше се закуска. След това преценихме, че там не е добре, защото има други хора. Изчакахме го да тръгне от закуските. Пресече булеварда, дойдохме тук до ъгъла на булеварда с павираната улица. Хванах го за якото, събори го на земята и момчетата веднага му хванаха ръце и крака, да не може да мърда. След това какво направихте? След това почнахме да го разпитваме защо е ограбил момчето, къде са парите. Той веднага каза, парите са в мене, ще ви ги дам. Поснахме му едната ръка, извади 80 лева, посна ги на земята, прибрах ги веднага и звъннахме на 112, като през това време един път се пробва да избяга, отново го свалихме на земята. Заобградихме го, имаше и свидетели с нас. И това общо взето, полицаите дойдоха на момента и се го задържах. След като, както разбирате, треньорът се обажда на 112, тук пристига екип от второ районно управление. Казвам добро утро на Делко Станчев, началник сектор криминална полиция, главен инспектор Красимир Аргиров, началник сектор охранителна полиция. Какво направихте вие след като получихте сигнала? Добро утро на зрителите на БТВ. След получаване на сигнала, незабавно на място е изпратен автопатрул при управлението, който в рамките на 2 минути пристига на място, задържат извършителя, откарват го в районното управление. Образувано бързо производство по случая. Това е лице с множество криминални прояви, осъждане многократно за извършени престъпления от общ характер. Предстои в рамките на няколко дни влизане на документацията в съда и осъдителна присъда спрямо него. Към момента се намира в следствения арест. Значи, говорим в случая за рецидивист. Какво от тук нататък? Той ще остане ли за постоянно в затвор? Със сигурност ще остане, тъй като деянието, което е извършил, е тежко по смисъла на закона. И предстои да бъде лишен от свобода наново. Благодаря. Връщам се отново към Димитър Желязков с въпрос. Постъпката ви е доблестна определено. Не се ли страхувате след като извършителят е бил въоръжен с нож? И какъв пример всъщност давате с тази доблестна гражданска постъпка? Естествено, че страх имаше в нас. Ние през цялото време бяхме със съзнанието, че той има оръжие в него. Но в този момент, ако трябва да бъда честен, бяхме много ядосани. Не мислихме много. Да, постъпката ни до някъде е доблестна. Апелирам хората с това да помагат малко повече, не да рискуват живота си и да правят това, което сме направили ние, ако може просто да позвонят на 112 и да съобщат за дадено нарушение. Момчета, на вас кое най-ясно се запечата в съзнанието ви и ще запомните след гражданският пример, който всъщност давате и помагате на треньорът да залови извършителя?
Добро утро на всички в тази студена сутрин. На мен най-ясно ми се запечата това как всички се качихме в колата и тръгнахме без да се задават въпроси, да се притечем на помощ. Имаше наистина голяма доза късмет. Изразява се в това, нали, че все пак го намерихме къде. Освен в това, че всички сме живи и здрави. Ние го опираме на това, че всъщност на метри от мястото, където извършихме гражданския арест, намерихме едно малко дървено кръстче. И вярвам, че това ни е донесло късмет и сме били пратени там в този момент от по-велика сила. Благодаря ви, момчета. Благодаря и на криминална полиция от Второ район. Но, както разбрахте, добрият пример трябва да се дава. Също така трябва и да се отразява. Момчетата не са се страхували в този момент да помогнат на съотборника си в нужда. А когато станем свидетели на такава ситуация, най-лесното, което можем да направим, е да се обадим на телефон 112. Благодаря ти. Момчетата ще бъдат наградени днес. Ние имаме